Така, здравейте, приятели, аз съм Дари Куин и днес ще игра на Roblox и ще открием някои хакове и ще разгледаме новият евент. Така, както сте обърнали внимание, аз имам Мелоди. Направих си Мелоди в Brawl Stars. Омага, не мога да повярвам. Така, всичко е толкова лесно, вижте, просто... Чакай, му, къде беше? Тук, влизаме на главата. Не беше на главата, къде беше? Да, ето тук. Влизаме, ето сега ще повторя, влизаме тук в чантичката, пишем Brawl Stars и Brawl Stars, да, и ни излизат някакви главички. Ето, например. Ой, мързи ме да пиша. Така, чакайте малко, Brawl Stars, така. Много написаха неграмотно, ама. Така, ето вижте, тук сега всичко е показано. Ето главата на Честър, ето и Big Box. Big Box ли беше? Не, Brawl Box, да. Brawl Box. Ето и тук Спайка. Ето като ранчика. Ранчиката на Мелоди. Така, ще го сложа. Ето го и това на Джесито. Къде? Ето ключодържателче. Ето и тук пинчета. Това ще го сложа. Вижте колко е яко. И тук. Котката Кит. Нямам интернет. Така. И това е. Вижте каква хубава Мелоди си направих. Тук сега заключих, за да не ме притеснява другите. Още е вечер в Брукейвен. Сега ще ви покажа новите новости. Опа, скачам тук. Сега трябва да сме на пътя. И аз първо, като дойдох, обърнах внимание на тези. Вижте просто. Тук ли трябва да сме? Да. Ето. Защо? Какво става? Още не можем да ги използваме или какво? What? Освен това и тези са новички, вижте ги. Има и такова. Какво? Мист комплекс Egg. Може когато излезе Великден ли има? Вижте просто колко е. Парти. Play all day clip Brox. Тук нищо. Сега ще експериментираме дали тези ще искат да се спретели с нас.